във Франция за българи. Каналът, който ви помага да се ориентирате по-лесно във френското ежедневие. Днес ще говорим за една от най-важните теми за всеки, който живее или посещава Франция – транспортът. Ще ви разкажа всичко, което трябва да знаете. От видовете транспорт и как работят, до различни карти, абонаменти, намаления и безплатни опции. Ще научите как най-изгодно да пътувате от летищата към града и кои градове предлагат безплатен транспорт. Франция има една от най-развитите транспортни системи в Европа. В зависимост от града и региона ще срещнете различни видове транспорт. Метро. Метро има в Париж, Лион, Марсилия, Тулуза или Лил. Най-голямата мрежа естествено е в Париж, с над 16 линии и над 300 станции. Метрото е най-бързи и най-сигурен начин да се придвижите в големите градове. Работното му време е от 5:30 сутринта до около 12:30 през нощта. През уикенда някои линии работят и до 1:30. Следващия вид транспорт, това е RER. Това са регионални влакове. Това е бърза железопътна връзка между Париж и околностите. Те свързват центъра с летищата, предградията и други близки градове, като Версай или Марн-ле-Вале, където се намира Дисниленд. RER е включен в картата на Виго. Следващия е трамваят. Трамваите са удобни за кратки разстояния. Има ги почти във всички големи градове. Париж, Лион, Бордон, Ница, Страсбург, Монпелие, Гренобъл и други. Те са модерни, достъпни и често предлагат гледка към града. Автобуси. Автобусите допълват метрото и трамвая. В повечето градове се движат до около полунощ. Но в Париж има и нощни линии, които работят и след полунощ. Автобусите са най-използваният транспорт в селата. Следващия начин за придвижване, това са велосипеди и тротинетки. Почти във всички големи градове има система за споделени велосипеди или електрически тротинетки. Можете да наймете с карта или приложение за минути или за ден. Тук ще видите най-известните. Следващия начин, това е споделеното пътуване или каршаринга. Много градове предлагат коли под наем за кратко време, като например Free to Move, Share Now и така нататък. Ще ги видите и тях изписани. Има и междуградски услуги като BlaBlaCar, който е изключително популярен и е сравнително евтин начин за пътуване между градовете. Но внимание! В момента има страшно много измамници в BlaBlaCar, така че много внимавайте, когато поръчвате. Прочетете първо коментарите за шофьора и след това. В края на това видео ще ви разкажа точно как да дойдете от Бове до Париж, възможно най-евтино. Може да го направя и от Шарл де Гол, понеже и там също има полети от България. Но това ще е в края на видеото. Сега продължаваме с транспортни карти и билети. Най-важното във Франция е да знаете коя карта ви трябва според вас същото положение. Париж е разделен на 5 зони. И вие трябва да знаете кои зони пътувате, защото няма смисъл да купувате за всички зони. Примерно, ако живеете във втора зона и работата ви е в трета или в първа, няма смисъл да взимате за повече зони. Колкото повече зони, толкова е по-скъпо. И започваме с картата за региона на Париж. Това е Навигото. Имате Навиго Жур, която е еднодневна карта, идеална за туристи. Около между 8 и 10 евро за всички зони на ден. Навиго Сумен, това е седмична карта, която е около 30 евро. По-надолу ще видим и намаленията към картите. Навиго Муа, това е месечната карта, която е около 86 евро. Навиго Изи, това е карта без абонамент. Самата карта струва 2 евро, в която просто си зареждате пътувания. И Навиго Либерте Плюс плащате само за реалните пътувания в края на месеца. Значи пътувате си, тя се засича и накрая просто плащате това, което сте пътували. Това е за хора, които не пътуват много често. Всички тези карти може да ги използвате в метро, автобус, RER, трамвай, влаковете ТЕР. Влаковете ТЕР, това са влаковете за региона на Париж. Сега да видим намаленията и специалните карти. Започваме с Imaginaire Junior.
Това е карта за децата до 11 години. Ако детето ви е между 4 и 10 години и пътува често, цената на картата е 24 евро на година. Пътуванията са неограничени в Ile de France. Издава се онлайн от сайта на Ile de France Мобилите. Необходими документи са акт за раждане, снимка и доказателство за адрес, които ги изпращате на мейла и те ви изпращат картата по почтата. Предполагам, че ако отидете на място, също може да си я вземете. Следващата карта е Imagine Air Scolaire. Това вече е за ученици и гимназисти до 26 години. Цената е около 370 евро годишно. Може да се плаща на вноски. Изисква се удостоверение от училище. Следващото е Imagine Air Etudiant. Това е за студенти до 26 години. Цената е също около 370 евро. Валидна е обаче за 13 месеца. И сега да започнем с намаленията на тези карти. Значи първата карта, дето е за децата до 11 години, няма намаление, тя е 24 евро на година и това е. След това Imagine Air Scolaire. Това е карта, която е 370 евро, но това е, тази карта е субсидирана от Conseil Департаментал. Това значи, че дете, което взима бурса, има и намаление на картата, което намаление е сравнително добро. А сега нека да говорим за един от най-изгодните варианти за ученици, за колежани и гимназисти. Това е Imagine Air. Тя е неограничен абонамент за зоните от 1 до 5. Ето какви финансови ползи ще имате за тази следващата година. За всички ползватели цената е субсидирана и е около половината от цената на стандартния абонамент. Внимание, това е важно. Департамент Ile de France предоставя субсидия от 204 евро и 40 цента специално за семейства на ученици в колеж. Това намалява още повече цената. И най-важното, ако ученикът или студентът е стипендиант, т.е. получава бурс, това е една от най-добрите новини. Те имат право на карта за само 10 евро за цялата година. И това намаление се комбинира с субсидията, така че колежаните стипендианти ползват максимално. Не забравяйте, че карта важи и извън учебните дни, през цялата година, включително и ваканциите. И така, ето тук виждате цените. 50% за всички, нестипендиантите плащат около 145 евро на година, стипендиантите около 10 евро на година. Честито! След като видяхме намаленията за Imagine Air, сега да видим и за възрастните хора намаленията. Възрастни хора, казвам за хората над 26 години. Едното намаление е ако имаш примерно CSS или старото CM, имаш 75% намаление. Също така, ако имаш RSA, транспортът ти е напълно безплатен, плащаш 0 евро. Следващата карта с намаление, това е карта Солидарите транспорт. Така че ако имате ASS, оставям ви сайта към Солидарите транспорт, за да видите дали имате право на това намаление. Следващата карта е карта на Виго Аметист. Това е безплатен транспорт за пенсионери и хора с увреждания. И карта Авантаж Жун, сеньор или фами. Това е карта за намаление на SNCF, ТЖВ и така нататък. Интерсите. Продължаваме с транспорта в големите градове, къде какъв транспорт може да намерите. Естествено започваме с Париж и Ile de France, Парижки регион. Има метро, RER, автобус, трамвай. Използва се карта на Виго. Приложенията са Bonjour, RTP, Citymapper, Lyon. Метро има 4 линии. Трамвай, автобус, фуникуляр. Картата е Тесели. В Марсилия се използва метро, трамвай, автобус. Картата е RTM. Бордо имаме
Трамвай, автобус, речен транспорт, картата е ТБМ, туристическа карта Бордо Сити Пас, Ница. Имаме трамвай и автобуси. Карта Линдезур, Лил, Тулуза, Страсбург. Има метро и трамвай. Всички предлагат карти с намаление за ученици и студенти. Но сега да видим и от летищата как да се придвижиме до съответния град. Започваме естествено с Париж. Започваме с Шарл де Гол, основно международно летище. Там имате RER-B, който е директен влак до центъра на Париж. По моето мнение, RER-B ви е идеален. Времето му между 35 и 45 минути. Цената, мисля, че беше 13 евро новата цена. Би трябвало него да използвате. Много хора започват да питат за таксите, за частни коли и така нататък. Не ви трябват. Влака ви е идеален, ако ще се намирате в района на Париж. Задръстванията са ужасни. С таксита и всякакъв тип коли е ужасно. Така че използвайте RER-B. Също така имаш и автобус, който е до Опера. Значи RER-B, най-голямата му връзка е на Гар дю Нор. Там имаш връзки за всички предградия на Париж. Орасибюс, той ходи до Опера, около 1 час пътува, цената му, мисля, че и тя е около 13 евро. Ето сега тук виждате таксито до центъра е, когато няма никакво задръстване, около 60 минути. Ако има задръствания, може да отнеме и 2-3 часа. Зависи какъв ви е късмета. Така че използвайте си RER-B. Притесняват се хората. Примерно, когато са сами жени, се притесняват да пътуват. Въобще нямат какво да се притеснявате. Независимо по кое време пътувате. Единствено, ако хотела ви се намира в някой от страничните квартали, вечер, нали? По-опасно е, когато не живееш там и не познаваш квартала. Но вечер казвам, това е след 9 часа натам. Така че всички полети, ако ви пристигат преди 9 часа, съвсем спокойно с RER можете в всяка една точка да ходите. Няма нищо опасно. И така че много се отплеснах за RER-B. Продължаваме на там. Да, другото е Бове. Летище от Бове. Тук също трябва да кажа още няколко неща. Значи с Париж още не сме свършили. Да, забравих да добавя и нискотарифните автобуси Flexibus и Lebus Direct. Те имат връзка с различни части на града. Цените са около 10 евро. Около 60 минути ме пъти на тях. Така че въобще такси, автобус, доста по-тегаво си. Да, преди да преминем, значи къде ще ги караме, следващото е Орли. И там имаш Оривал плюс RER-B, метро Орливал до Антони, после RER-B до центъра. Но ако си в района на Антони, те устройва също и Орливал. Между 35 и 40 минути. Цената е... Ще ви изпиша цените, защото в момента не съм сигурна за цените. Трябва да ги проверя и така. Орли Бюс. Директно до... Имате Ори Бус, директно до Дунфер Рошеро. Времето 30-40 минути. Цените ще ви ги изпиша, казах по-натам. Също може да вземете и такси. Не препоръчвам, но може да го вземете към Орли. Не знам как е пътя, така че в никакъв случай към центъра на Париж не препоръчвам да се движите с таксита. Натам продължаваме с следващото летище, което е Бове, естествено. Най-много хора пристигат на Бове, защото там са всички ефтини полети на Wizz Air, Ryanair и то е доста по-далече от другите две летища и по-трудно се придвижвате. Така че ако ще летите с Ryanair или Wizz Air, ще спрете на Бове, няма къде на друго място. Имате шатълбус до Париж, който спира на Порт Майо. Времето е час и 15 минути. Цените ще ги изпиша в последствие. Вече казах, не ги знам наизуст. Таксито е около 120 евро.
Ако сте сам, не ви го препоръчвам, но иначе е удобно. Ще ви оставя сайтовете на BlaBlaCar и всякакви такива, които са за споделено пътуване, защото там може да си намерите за по 20 евро. Примерно да дойдете до Париж. Пътя е около час, час и половина. Много е удобно с техните автобуси, но това е за автобусите, които за самолетите, които идват в нормално време, защото ако дойдете с самолета, който идва сутринта в 6 часа, трябва да чакате поне 2 часа до първи автобус. Така че тогава просто ще ви се наложи или да се извикате такси. И частни коли предлагат, но към тях не мога да ви оставя никакви връзки, нямам такива. Но към BlaBlaCar ще ви остава и потърсете там, разгледайте коментарите и така нататък. Продължаваме с летищата в летището в Лион. Там имате трамвай и директна връзка до Гар Лион на Пардю. Около 30 минути. Цената ще я дописвам. Имате автобуси линии 1 и 2, което е по-евтино решение. Мисля, че беше 3 пъти по-евтино от цената на трамвая. И естествено имате и вариант такси, който вече е над 50 евро в посока. Следващото е Марсилия. Имате автобусна линия 9.1 до гара Сент Чарлз. Времето около половин час. Цената е около 3 евро. Естествено имате и скъпия вариант, който е такси и е до към 30 евро. Между 20 и 30 евро, нещо такова. Следващото е Ница. Летището Кот d'Azur. Имате трамвай линия 2, директна връзка до центъра, около 25 минути на цената на билета. Имате също автобус 99 до гарата на Ница, също около 30 минути. Пак е цената на градския транспорт и естествено имате и такси. До центъра горе-долу ще ви излезе между 30-40 евро. Следващия по-голям град, който е Тулуза. Имате автобус от линията ТАЕ до центъра. Около 30 минути стигате. Цената нямам представа каква е. Таксито, може би, то ще ви е около 30-40 евро. Всички цени по-долу ще ви ги напиша. Ето го сега и крайния ми съвет за нискотарифни пътувания от летищата. Това са Flexibus и BlaBlaCar. Покриват почти всички големи летища. По-евтино от Air и такси. Автобуси на летището често струват много евтино, като тези в Ница, Марсилия, Бордо и Лил. Изключваме тези, които са за Париж, Бове. Те са от порядъка на 20 евро, мисля, че бяха. Ще погледна цената и ще я видите изписана. Също и сайта, откъдето може да си купите билети, ако пътувате между 8 сутринта и 8 вечерта. На споделени таксита и Uber Pool, което е доста по-евтино, ако пътувате с приятели. С друго не се сещам освен за картите за туристи, така че ще говорим сега и за тях набързо. Ще ви оставя и линкове. Може да си вземете Париж Визит Пас, позволява неограничено пътуване за 1, 2, 3 или 5 дни и включва отстъпки на туристически обекти. Другия вариант е еднодневен билет за неограничено пътуване в Париж. Ако пътувате примерно в Дюнкерк, Клемон или Ним, транспортът там е напълно безплатен. Деца под 4 години пътуват абсолютно безплатно навсякъде. В неделя някои градове предлагат безплатни автобуси за екология. Сега преди да завърша, само да добавя, ако сте туристи, какво е най-разумно да се направи според мен? Ако пътувате като турист във Франция, една от най-добрите инвестиции, които може да направите, е туристическата карта. Какво е тя? Това е вашето всичко в откриване на град, регион. Тя обикновено комбинира неограничен градски транспорт за определен период. Зависи за колко сте закупили. Безплатен или с голяма отстъпка, достъп до музей, забележителности, културни обекти. Други предимства, които като отстъпки за екскурзии, шопинг или ресторанти. Пропускане на опашките.
това е неоценимо. На места като Лувъра и Ефеловата кула просто може да си изгубите целия ден само в чакане. Основното правило е, ако планирате интензивно посещение, карта ще ви спести пари, време и главоболие. И така, започваме с Париж. Париж Паслип, официална карта на града. Какво е това? Това е модулна карта, която ви позволява да изберете различни пакети, транспорт, атракции, круизи. Предимствата включва музей като Лувъра, достъп до върха на Ейфеловата кула, круиз по Сена и други. Има опция с транспортна карта. За кого е? Най-вече за туристи, които искат гъвкавост и да видят всичко бързо. Тук ще видите изписани всички сайтове, които може да използвате, за да си улесните престоя. Париж Мюзеум Пас, какво е това? Не включва транспорта, но дава достъп до над 50 музея и паметници в Париж и региона за 2, 4 или 6 дена. Предимства: пропускате опашки, златната му страна. Идеален е за любители на изкуството и историята. За кого е? За туристи, естествено. Транспортните карти за туристи в Париж. Това са Париж Визит, което е специално за туристи, важи за избрани от вас зони, избрани от вас дни и така нататък. И другата е Навиго Дековер. Най-добра цена за транспорт, ако сте повече от 2 дни, важи за всички зони от първа до пета. Пета зона, да знаете, че е Версай, пета зона е Дисниленд, така че за туристи е задължително да имат карта до пета зона, ако ще посещават Версай и Дисниленд. Цената е доста по-евтина от Париж Визит. Всичките цени ще ви ги изпиша. Продължаваме с другите големи градове. Продължаваме с Лион Сити Карт. Предимствата: в нея се включват транспорт, музей, обиколка с туристическо влакче и безплатен достъп до някои римски паметници. Марсилия Сити Пас, предимства: транспорт, безплатен достъп до замъка Ив, туристическо влакче и така нататък. Следващия град е Ница. Там имаме Френч Ривиера Пас. Предимствата са: покрива целия лазурен бряг, Ница, Кан, Антип, включва музей, разходка с туристическо влакче и достъп до паркове. Отиваме към Страсбург и Алзас. Страсбург Пас Алзас. Страсбург Пас за града, транспорт, катамаран, музей. Пас Алзас за целия регион, над 50 обекта, включително замъци и музей на виното. И ще приключим с Бордо Сити Пас. Предимствата са транспорт, безплатен достъп до музей, обиколка с трамвай, автобус и разходка с корабче по река Гарона. Оставям ви сайта. Сега малко допълнителни национални и регионални опции. Ако пътувате извън големите градове, има и други възможности, като Пас регион. Това е ТЕР в регионите. ТЕР, вече казах, това е влак. Това не е точно туристическа карта, но е страхотен транспортен инструмент. Позволява да пътувате неограничено с влаковете ТЕР в даден регион за определен брой дни. Основно това е за туристи, които искат да видят села, замъци, винени масиви в регионите като Прованс, Бретан или долината на Луара. Как да си го купите? В сайта на SNCF или в гишета на гарите. И Мюзеум Пас, това е национален пас. Какво е? Подобно е като парижката версия, която вече ви казах, но покрива над 650 паметници и музеи в цяла Франция. Може да го купите за 3, 5 или 7 дни. Това е за туристи, които предприемат пътуване из страната и искат да посещават много туристически обекти. В заключение за туристите, преди да изберете вашата карта, направете си проста сметка, направете си списък с всичко, което искате да видите, съберете индивидуалните цени на билетите за музей и транспорт, сравнете общата сума с цената на картата. Ако сумата е по-висока или равна на картата, си струва. И не забравяйте, че спестеното време от пропускане на опашки е безценно, особено за Париж. Така че трябва да си прецените много внимателно какво искате да видите и най-вече за колко дена сте в даденото място, защото вие може да искате да видите всичко, но реално много трудно може да стане примерно за 3 дена. Друг съвет: по-добре купувайте картите от
официалните туристически сайтове на градовете или достоверни партньори, за да избегнете измами и така нататък. Аз друго не се сещам относно транспорта. Вие, ако се сещате нещо, може да попитате в коментар. Ако съм изпуснала нещо, предполагам, че много неща съм изпуснала, но просто аз за това успях да се сета днес. Както виждате, транспортът във Франция е разнообразен и добре организиран с правилната карта и информация може да спестите стотици евро годишно. Ако живеете тук, изберете Навиго или Имажинер. Ако сте турист, най-добър избор са Навиго Жур или Париж Визит Пас. Планирайте приложенията си с Bonjour РТП. Планирайте пътуванията си с правилните приложения. Не забравяйте да се абонирате за канала Франция за българи. Тук ще намерите всичко, което ви трябва, за да живеете по-лесно и по-уверено във Франция. Чао и до нови срещи!